Майките да останат без право на платен годишен отпуск от периода на майчинството, това искат работодатели. Макар и все още без позиция по темата, Социалното министерство заяви, че се обмислят промени в законодателството. Вдъхновение за бизнеса беше решение на Европейския съд във връзка с подобна практика в Румъния. Защо обаче у нас трябва да се въвежда, как това ще облекчи работодателите и ще натовари ли майките? Мои гости са Жасмина Сараиванова, специалист по трудово право от Българска стопанска камара, и Надежда Яначкова, която е администратор в популярната Facebook група, може би най-голямата вече, Майките на София. Здравейте и добре дошли. Здравейте и добре заварили. Да започна с работодателите. Питам, защо на тези няколко дни отпуска точно решихте да посегнете? Толкова ли са важни и решаващи? Ще започна малко по-отдалеч. Първо, това не е ново предложение, не е нещо, което е провокирано от решението на съда в Люксембург, което стана много популярно последните дни. То е един добър повод отново да се замислим, да преосмислим всички въпроси, които са свързани с отпуските. Ще направя едно разграничение. На първо място, по българското законодателство няма изрично посочен родителски отпуск. Това може би е един момент, който това е точно подходящия старт да бъде обмислено, дали в тази посока да не бъдат направени някои нови разглеждания на въпроса. Само малко яснота да внеса. Това, че няма категорично посочен отпуск, означава ли, че по осмотрение на работодателя? Не, аз точно за това помолих да започна малко по-отдалеч. Родителският отпуск би могъл да започва от различни моменти. Първо, всички, които са минали по този път, знаят, че първите 6 месеца от отпуска след раждането са само за майката. Тя не може да прехвърля този отпуск на никой друг. След 6-тия месец, вече от тук нататък, до всички отпуски, които са за гледане, за отглеждане на малко дете до 8 години, този отпуск може да бъде прехвърлен на бащата, на бабата, няма никаква пречка и на дядото. Така че първият момент, който трябва да обмислим, и това е наистина много подходящ повод, това е разграничаването на един родителски отпуск. След това нещата ще се обсъждат, но да кажа категорично, не става въпрос за никакво искане за отнемане на някакви права, като обезщетения, като, както се чу, самият отпуск за отглеждане на малко дете. Тук въобще не става въпрос за това. За колко дни говорим? Става въпрос за платеният годишен отпуск, който се начислява, реално казано, който се натрупва. 20. Минимума по кодекса на труда е 20. Иначе може да бъде и по-голям размера, да не се начислява. И тук ще кажа едно друго нещо. Това не става въпрос, не се обхващат само отпуските за гледане на малко дете. По българското законодателство има и други целеви отпуски, има творчески отпуск, други подобни, за чийто период също се начислява подобен платен годишен отпуск допълнително. Нещо, което е много важно и опитваме се да го обясним, така че хората да не се притесняват, е, че смисъла на платения годишен отпуск е възстановяване на работника и служителя от положеният труд, физическото му и психическото му възстановяване, но само по отношение на положения труд в рамките на трудовото му правоотношение. Добре, сега тук вече давам думата на Надежда. Даже се сещам и какво тя ще каже по темата. Кажи ни сега как майката не почива, докато е майчинство, и всъщност трябва да си поеме и малко въздух от единия период в другия период, за да може да е по-трудоспособна. Това ли ще кажеш? Това е нещо, което мисля, че всеки го знае, включително бащите, които, нали, избягват момента да заместят майката при всеки удобен случай. Говоря за повечето бащи. Но тук има нещо друго. Много е важно да кажа първо, че това не е една дискусия майките против работодателите, както горе-долу, или обратно, или обратното, точно така, както беше представена. Защото за нас, като майки, говоря не само за себе си, говоря за, не само за майките на София, говоря за майките на цяла България, е жизненно важно ние да получим този отпуск, като
след това ще кажа моето предложение. Може би наистина е добре този отпуск да се трупа само през първата година по време на майчинството. Тоест, през първата година, която ти нямаш избор и не можеш да дадеш детето на някаква грижа, освен ако ти не решиш да плащаш на частна бабачка. В момента действащата система за ясли и градини те задължава да пуснеш детето едва когато той има навършени 10 месеца. Като нещо, което аз открих едва вчера, е, че ако детето ти е родено януари, февруари и всички тези месеци до началото на май, то не може да кандидатства през тази календарна година. Тоест, дори едно дете е родено януари 2018 година, специално в София, не може да кандидатства за ясла преди януари 2020 година. Тоест, то не може да кандидатства дори на едни междинни класирания да започне на една годинка на ясла. Та, понеже стана дума всъщност за стимулиране на майките да се завърнат и по-рано на работа, това не ми изглежда много като стимула, като саботаж. Вижте, точно сега това наистина действа успокояващо по отношение на гледна точка на нашето предложение. Аз виждам, че притесненията на майките не са от предложението, което изхожда от работодателите, а са едни по-широки социални проблеми, което наистина е добре. Това означава, че вече започват да се разбират нашите предложения. Първо, пак ще кажа... Освен това предложение да не се начислява платения годишен отпуск... Само това е предложението. Няма друго. Нашата позиция, тя е и публикувана, становището, така че всеки, който иска, може да прочете изцяло. Става въпрос само за този платен годишен отпуск, за неговото натрупване, начисляване. И как казвате натрупване? Той може ли да стане повече от 26 защото дни? Може да се, може да се натрупва. Той е първо в зависимост от това какъв е платения годишен отпуск на конкретния работник или служител. Защото ако по кодекс на труда минималният стандарт е 20 дни, може първо в колективен трудов договор да е оговорено на още 2-3, може 5 дни да са оговорени. Има такива случаи. Също така, ако майката или бащата, защото пак казвам, говорим за родителство, не само за майките, може да има ненормиран работен ден, което допълнително дава дни отпуск. След това смотрение на работодателя на тези 20 дни до определена граница. То е по договаряне между двете страни, между работодател и между работник или служител. Така че този отпуск може да стане много по-дълъг. Платения годишен отпуск. Извинявайте, само знаем ли за какви цифри говорим за този много по-дълъг отпуск и за майките, които могат да се възползват на годишен отпуск повече от 20 дни. Тъй като с тези майки, с които сме разговаряли, те са доста, повечето от тях няма записано в колективния трудов договор тази възможност за два допълнителни дни, която, нека да кажем, тези два дни се дават по принцип, ако записани в колективния трудов договор, без значение дали имаш едно, две, три, четири, пет деца. Вие имате предвид, знаете ли, това е уредба, която е по кодекса на труда и когато нещо е уредено допълнително в кодекса на труда, няма нужда да се преповтаря в един колективен трудов договор. Заради това не са преповторени в колективния трудов договор, защото тук малко излизам в друга сфера, но това пък е важно, защото по всички тези въпроси е много важно и какво ще се договори в колективното трудово договаряне. Тоест, не всички майки имат повече от 20 дни, независимо колко деца имат, нали така? Това зависи минимума е в кодекса, тези два дни, но вече ако работодател понеже тук ще направя една препратка, страна по колективния трудов договор е синдикалната организация. Ако те се договорят за повече, ще бъдат договорени и повече. Но има и друга възможност. Има възможност и в индивидуалните трудови договори също да има по-високи стойности. Така че възможностите изобщо за платения годишен отпуск, защото така или иначе стана въпрос за него, са доста. Да, но говорим за възможности и е хубаво, когато говорим за възможности, да говорим с конкретни примери и цифри. Моите впечатления, вие ако може да ги оборите с цифри, би било интересно на всички зрители да разберем колко от майките в България
като процент разполагат с повече отпуск, по-голям годишен отпуск от 20 дни, което е минимума записан в кодекс на труда. Тук пак ще кажа, не може да се направи такова изчисление, да се даде число за майките, защото това са отпуски, от които могат да се ползват майки, бащи, баба, дядо. Така че няма в момента да извадим подобно число и да говорим само за майките. Защото добре. Вие казахте, че в принцип именно. Може да им се натрупат повече. Могат и до 30 дни. На различните места са различни, но не това е важното в случая. Вие споменахте, само ще взема повод от вашите думи. Тук пак не трябва да се смесва това, че платения годишен отпуск. Всеки знае, че една майка полага страшно много грижи. И какво от това? Нали за работодателя положението е малко? Но тук става въпрос, и аз съм майка, и аз съм ползвала, но смисъла на платения годишен отпуск, изобщо в правната теория, в разбирането, то е за възстановяване на силите от положения труд в рамките на трудовото правоотношение. А в случая става въпрос за полагане на грижи спрямо, разбира се, нещо, което е изключително важно, детето. Сега тук, понеже тръгнахме все пак от решение на Европейския съд, по казус в Румъния, които имат тази практика, и в крайна сметка Съда на Европа казва, че това рамково споразумение за родителския отпуск предвижда, че държавите членки са свободни да прилагат или въведат и по-благоприятни за работниците и служителите разпоредби. Защо ние да не се придържаме към това по-благоприятно положение, което е в момента, особено предвид по-усложнената икономическа ситуация в България, демографската криза, за която всички ще взимат мерки, нещо да оправим. Политиката, която е декларирало правителството за повишение на раждаемостта, за повече удобства? Аз тук вече в лично качество, без да съм човек, който се занимава с демография, мога да кажа, щом има в момента проблем с демографските въпроси, този отпуск, натрупването съществува и към момента. Тоест, това не е много в полза на преодоляване на тези проблеми. Тоест, дори с него е трудно, без него ще стане още по-трудно. Не, не би трябвало, защото реално това е един отпуск. Първо, нека да кажем, че има две страни. Има работодатели, има и служители, които, разбира се, се възползват от тези отпуски. В общия случай, тук има и един друг момент, който бих искала да споделя. В повечето случаи работодателя, когато отсъства едно негов работник, служител или работничка, служителка, няма значение, той и наема лица, които да заместват. Сега обаче аз ви питам нещо преди да продължите. Да. Когато майката се върне на работа, детето е толкова малко и тръгне на ясла, вие знаете, че те започват да се разболяват на всеки 3 дни по 10. Вие в този момент вече не може да разчитате на заместника, майката е в постоянен режим на болнични или отпуски, за да може да си е вкъщи при болното дете. Това на вас като работодатели как ви помага? Това никой не засяга тази тема. Въпроса с болничните ние въобще не я поставяме в нашето предложение. Пак казвам, по никакъв начин не се засягат. Ако не са отпуски, ще са болнични, разбирате ли? Но това няма значение. Ние за това говорим. Никой не обмисля някакви подобни неща. Пак казвам, няма от какво да се безпокои никой. И то това не е за безпокойство, по-скоро логиката. Става въпрос само за този платен годишен отпуск. За него става въпрос, а никой не говори за болнични. И все пак, ако майката толкова рано се върне на работа и няма тези 20 дни, на които по принцип би следвало да разчита, когато и се наложи. Тя ползва болничен и за това няма никакъв проблем. Това питам на вас, как ви се облекчава работния процес? При положение, че щом на нея се налага тя да си бъде вкъщи при детето, при всички положения ще си бъде вкъщи при детето. Първо става въпрос, пак казах, по никакъв начин не бих искала някой да има някакви съмнения, че в нашето становище става въпрос за ползването, евентуалното ползване на болничен, защото слава Богу, децата не могат да бъдат слагани под един знаменател и да се правят подобни прогнози, че ще отсъства, защото детенцето ще боледува твърде често.
Така че в случая това по никакъв начин, искам да кажа, нашето... Сега ми казва редакторката само, че по време на епидемия може да се използва отпуск, без детето да е болно. Може. Което всички, също отнема от... Ама това са друг тип отпуски. Тук говорим само за начисляването, натрупването на платен годишен отпуск по време на тези отпуски за гледане на малки деца. Пак ще кажа до 8 години. Разбрах много добре. Просто се опитвам. Вие ми казвате как стоят нещата фактологично. А аз се опитвам да ги обезпеча с логика. Да, разбирам ви. Защо точно тези да 20 дни помагат? Няма ли да се компенсират по други начини? Не е ли всъщност все тая? Пари ли ви спестяват? Време ли? Само да кажа за нашите зрители. Телефоните ни за връзка 0889-48-03 и 0889-48-05. Ако имате въпроси или мнения по нашата тема, очакваме ви. Сега, Надежда, да. Все пак е към теб въпрос. Не ти ли се струва? Да. Извинявам се, много исках да кажа само нещо тези отпуски, понеже после ще отидем в друга посока. Това, което правят в момента майките, които въпреки, че не полагат реално труд към работодателя, те полагат труд, който е към държавата, не само, но към собственото си семейство, което е най-важното. И за тях не може да има приоритет да си гледам детето или да се върна по-рано на работа. Нали, това е въпрос на избор, който всяка майка, едно малко дете ще предпочете да го гледа вкъщи. Това е без значение дали майката е работодател, дали майката е работник. За нея най-важното е детето. Мисля, че тук всички сме на едно мнение. И това всъщност, за което майките в момента използват тази натрупана отпуска, ако имат късмет детето им да бъде прието на ясла или градина, те ползват тази отпуска дори за адаптационния период, да, в който детето тръгва, в който трябва да бъде взимано на обяд, в който трябва да бъде взимано по-рано, в който трябва да се намерят документите необходимите, в който трябва да се извършат всички тези неща. И идеята е, че без този отпуск, който според мен за първата година от майчеството е задължителен, докато детето навърши една година, поради споменатите причини, че ти де-факто няма какво да правиш с това дете, освен да вземеш бавачка. Защото дали ти ще ползваш майчинството или бащата, това е загуба на пари за един от семейството. Гледачка или частна ясла, което не дори се знае, частните, дори частните ясли, те не приемат деца под една годинка повечето. Имаме зрител на телефона. Здравейте, как се казвате и откъде сте? Спрете звука на телевизора си, моля. Ало, здравейте. Да. Здравейте. Слушаме. Сега, има ли по въпроса, искам да кажа нещо. Това е пълен абсурд, дето искат да махнат отпуската по майчинство. Би трябвало да бъде за всеко дете по 2 години. При тая демографска криза... Господине, никой не иска да маха отпуската по майчинство, само отпуската по време на майчинство. По време на майчинство, след майчинство, преди майчинството, отпуската трябва да е голяма. Защото имаме майчин... демографски срив. Да. Какви са те абсурди, които някакви идиоти измислят? Майките си имат права ми. Съгласна съм с вас. Следващия зрител. Здравейте, как се казвате и откъде сте? Ало? Да, вие сте. Здравейте. Ало. Слушам ви. Здравейте. Здравейте. А искам да попитам, не е ли целият въпрос за това, кой ще заплати именно тази отпуск и това така се прехвърля като от болничните, ще трябва ги поеме ной, а всъщност вместо работодателите да заплатят 20 дни платен отпуск. Това е един спестяване за средства за тях, да не говорим именно възможността майката след това може да си вземе отпуск. Може да си взема болнични, защо не ти взема отпуск? Защото е по-изгодно си вземеш платен отпуск, разбира се, от болнични. При болничните знаем, че заплащането е по-ниско. Да. Но всички. Това е въпросът ми към госпожата в студиото. Много така важно. И не разбрах от коя организация. Българска стопанска камара, благодаря ви, че се обадихте. Искате ли да отговорите на този въпрос? Доколкото разбрах, първо на първия господин, няма никакво място за безпокойство, че ще става въпрос за по някакъв начин промяна в размера на отпуските. Мотивацията ви каква е? Финансова ли е? Първо, разбира се, има интереси както на двете страни, на работодателя и на... Какъв е интереса на работодателя? Първо, както казах, смисъла на отпуска е различен. Смисъла е работника и служителя да се възстановят. Нека първо да започнем от това нещо. И тук ще взема един повод. Абсолютно е права дамата, като казва, че това е полагане на един много труден, на много трудни грижи спрямо детето. Но ето, че в този период пак ще се измени, ако говорим
точно за смисъла на платения годишен отпуск. Повечето родители няма да го използват, за да възстановят себе си. Не знаете, сега това е силите. Аз го взех като повод от точните думи. А те ще го използват пак във връзка с полагане на допълнителни грижи. Така че пак става едно смесване на отпуските. Разбира се, че в тежест, когато ти плащаш на един служител, който е по заместване, след това... Тоест това е финансов проблем на работодателя. Не само финансов, пак казах, не става въпрос само за финансовия момент, пак казах и за, за правилното използване на различните категории отпуски. За това става въпрос и между другото има и един друг доста важен момент. Има в последните години много в рамките на Европейския съюз се говори за баланса личен живот – работа. По българското законодателство ние имаме един от най-дългите отпуски за гледане на малко дете. Моментално така, влизаме в страхотен да е друга тема, защото... Направих труда да проверя всяка страна от Европейския съюз. Всяка индивидуално, но ние наистина имаме... Майчинство, помощи, и... условия в яслите, цени на яслите. Да. Може наистина да сме сред най-облагодетелстваните. Тук говорим само за отпуск. Но защо? Не говорим не може за да другите, са много важни неща. Реклами, които не може да излязат в отпуск и след това разговора ни продължава.